Сега, колеги, значи станахме някакво теми да минаме последно с вас за груповите комуникации и за така нареченото. Сега ще говорим за въпроса за другия в антропологията и в така наречената междукултурна или крос-културна комуникация. Това е комуникацията между групи, между хора от различни култури и между цялостната сфера между различните култури. Като ще започна с това, че въпросът за другия първоначално е въведен в антропологията. Антропологията е една голяма сфера от науки. Това са всички науки за човека, като те са разделени на най-различни области. Значи има медицинска антропология, това е да речем цялата медицина, физиология и анатомия на човека. Тази част от медицината, която се занимава с човек. Тук, като говоря за антропология, имам предвид по-скоро социалната и културната антропология, т.е. тази наука, която се занимава с социалните и културните аспекти на човешките същества. И в социалната и културната антропология, която преживява един голям бум след Втората световна война от 50-те години нататък на развитие, всъщност въпросът за другия, формулиран от Лакан, както вече сме говорили, е въведен от Клод Леви-Строс, най-големият така антрополог, лаканист, и е свързан и с това, което наричаме отказ от европоцентризма. В смисъл, какво значи европоцентризма? Това е една концепция, която преди това е водеща, особено в 19-ти, пък е началото на 20 век в науката за човека, според която европейската цивилизация, нашата цивилизация е върха на развитието на човешката история, няма нищо по-добро от нея, всички други култури са примитивни и малоценни, всички други цивилизации са варварски и няма никаква ценност в тях или се възприемат като някакъв минал период от развитието на човечеството, докато прогреса и триумфа на човека се вижда единствено в Европа, като е интересното, че между различните национални науки, съответно пък най-големия прогрес се свързва с собствената си държава, т.е. самия европоцентризъм е вид егоцентризъм, т.е. той се подчинява на логиката ние сме най-добрите, защото сме си ние. И например в немската наука, още Хегел така пише, според пруската държава, върха на човечеството е достигнало в пруската държава. Т.е. в Германия. Според французите върхът е Френската република, според великобританците, съответно Британската империя е върха в развитието на човечеството и така, че дори в едно европейско ниво съществуват различни версии, кой е най-прогресивният етап и точка в развитието на човек. С развитието обаче на по-голямо познание на другите култури и цивилизации, започва процес още през 19 век, но особено с текстовете на Карл Юнг с неговите пътешествия през 20-те години на 20 век и с разочарованието всъщност от самата европейска цивилизация след Първата световна война, когато тя показва едни свои жестоки и варварски измерения по време на войната. Много хора се усъмняват, че всъщност ние сме достигнали до, макар че в технологично отношение, без съмнение, западната цивилизация е достигнала невероятно, така и в научно достижения, но на много други нива, като ценности, като обществено устройство, като преразпределение на ресурсите, много автори започват да се съмняват и то основно поради тези войни европейски, първо френско-пруската, след това особено Първата световна война, в
това, че ние всъщност нашата цивилизация е най-цивилизована, тъй като тя започва да изглежда на много хора като варварска поради зверствата на войната и използването на тези технически средства за масово унищожаване вече по време на Първата световна война, химическо оръжие, бомби пускани от самолети, което, както знаете, предполагам от българската армия да бъде твърде въведено, заповядайте. Възниква големият въпрос, дали ние всъщност не боравим тези големи достижения технически, които сме направили, така както пестърният човек борави своята сока, по един много варварски начин. Не цивилизован. Не човечен или направо античовечен. И в тази връзка са свързани още така в началото на 20 века едни големи въпроси, които се поставят, да речем, в книги като тази на германският учител Освалд Шпенглер, която става бестселър по негово време в началото на 20 век и става изключително популярна. Книгата е наречена "Залезът на Запада". Според концепцията на Шпенглер, всъщност всяка една цивилизация се развива така, както се развиват живите организми, както се развиват примерно растенията или животните, или както се развива човека. Тоест тя се ражда, след това претърпява едно своето детство, след това влиза в своята тинейджерска възраст, в своята младост, след това влиза в своята зряла възраст и накрая достига до старост и в крайна сметка се саморазпада. И според Шпенглер в това отношение западната цивилизация по нищо не се различава от примерно индийската цивилизация, китайската цивилизация или изчезнали цивилизации от античността, като египетската, вавилонската и така нататък. И според неговата теза, всъщност западната цивилизация е навлязала в етапа на своята старост, на своят залез и за нея няма бъдеще. Бъдещето ще дойде с някакви нови други цивилизации. И книгата "Залезът на Запада" става класика. Това, което допринася антропологията, вече да се върнем на след Втората световна война, особено голям принос на Леви Строс, а също и на другите класически антрополози по това време, Бронислав Малиновски, Руth Бенедикт, Маргарет Мид, които правят теренни изследвания на място в така наречените традиционни култури, традиционни общества, т.е. това са общества, в които няма държавно управление, т.е. няма градове, няма цивилизация. Това са племенни селски общества и култури. И всъщност големия принос е, защото да речем при Шпенглер е поставен въпросът, че и другите цивилизации, например цивилизацията на Индия, на Китай, където има подобни неща като в нашата цивилизация, градска култура, литература, голямо разделение на обществото с класи, с касти и така нататък. Шпенглер поставя въпроса, че тези цивилизации може би са равноценни, че всички минават през един етап на развитие, в който накрая завършват с смърт и с край на тази цивилизация. Но това, което се поставя като ново по отношение на въпроса за другия от съвременната антропология след Леви Строс е, че не само цивилизациите, а и тези селски племенни култури, някои народи са едва с да речем с по 1000 души. Въпреки това имат собствена култура, собствен език и собствено общество. Са също толкова ценни, колкото и цивилизации. Няма да... Хората в тях не са по-малко развити и не са по-примитивни, отколкото всеки един човек, който живее в София или в Лондон или в Париж. Че самата култура е не по-малко сложна, че начинът им на мислене не е по-прост от нашия, както сте си мислили преди това антрополозите, а всъщност може би и по-сложен в някои отношения. И че просто тяхното развитие е отишло в друга насока, но то не е по-малко развито, отколкото нашето. Защото, да речем, една култура на пигмеите, да речем, на
екваториална Африка на екватора, тя се развива в посока изключително добро познаване на средата на живот, адаптиране към екваториалната гора и познаване на всички челъви в тази гора и за всяко нещо за какво може да се използва за човека и как да се оцелява и да се приспособяваш към нея. И имаше едни критики, да речем, на този автор, който ви препоръчва да прочетете във връзка с книгата му Генома, Майк Ридли, който пише, когато разсъждава за гена на интелигентността. Нали, доколко интелигентността е наследствена и доколко не е. И цитира едни за IQ-то, нали, за коефициента на интелигентност, едни американски схеми как се мери коефициента на интелигентност, примерно в Африка, където примерно има задача, вие като играете тенис или някаква такава ситуация. И това се, примерно, се праща директно в Черна Африка, където хората не играят тенис и няма как да отговорят на този въпрос. Като не отговорят, излиза, че не са интелигентни. Съответно, там може да ги пита, по същата логика може да питаш, примерно, един западняк, вместо какво ще направите, примерно, трябва да пресечете на червено или нещо такова, което той би могъл да отговори нещо, какво ще направите, примерно, когато трябва да извлечете някакъв сок от еквалипта и така нататък, и той няма да може да отговори. Тоест, всъщност, интелигентността на тези традиционни народи се развива в рамките на собствената им среда и самата им култура е свързана с тази среда. И в този смисъл такива универсални критерии, които са културно обусловени за премерване на интелигентността, не могат да бъдат ефективни и да действат. И всъщност антрополозите, които изследват тези народи на място, стигат до извода, че всъщност една култура на тези сложни, всъщност не по-малко сложни от нас, макар че нямат градове и държави и общества, но те са се развивали пък в друга посока, примерно да речем в родовите отношения, по отношение на средата на живота и така нататък. Че при тях всъщност, за да можем да ги разберем, ние първо не трябва да гледаме на тях като на примитивни, а трябва да гледаме на тях като различни, като на други от нас, само че също може би толкова сложни, а може би достигнали в някакви неща до по-голямо съвършенство и по-голямо развитие от колкото ние. Защото новата концепция за развитието, свързана с екологизма, с въпроса за другия, е дървото на еволюцията всъщност. Това дърво на еволюцията, еволюцията се развива, нали, както гледаме едно дърво, да речем това на друга, в най-различни клони и разклонения. И всяка една клонка е еднакво развита спрямо другите. Т.е. всъщност има този полицентризъм, за който ви говоря. Различните култури и цивилизации са достигнали до еднакво висока степен на развитие, само че в различни пътища и в различно отношение. Ако ние, да речем, сме достигнали някакво развитие по отношение на технологиите, на градска среда, на някакви мегаполиси, хипер и супермаркети и така нататък, едно общество в Черна Африка е достигнало развитие в някакви съвсем други работи. Примерно как да се живеем заедно с крокодилите или нещо такова, нещо, което ние нито сме достигнали, нито има как да го изтигнем. Защото това се е случило с течение на хилядолетия. Например, има едно племе, което нали, африканско, в което така жителите на племето са убедени, че са в родствени връзки с крокодилите, че произлизат от крокодилите в някаква много далечна древност. Те се татуират цялата кожа като крокодилска кожа, си я правят, за да се подсили, нали, тази, когато влизат в инициация, т.е. в зряла възраст. И същевременно живеят заедно с крокодилите. Малките бебета, малките деца лазят отгоре в крокодилите навсякъде лазят из селото и тези крокодили нищо не правят на този народ. Обаче съответно, ако влезе някой друг, моментално се случва. И исках да ви дам един пример, който сега ще говорим скоро с всичките тези, нали, илюстрации за един от най-големите съвременни автори в това отношение на сравнителен анализ на крос-култура
Франция, Джаред Даймънд, американски географ. Че всъщност тези неща, които на нас могат да ни се виждат странни, варварски, чудовищни или примитивни, всъщност имат и едни прагматични измерения, които те не случайно са се случили така, защото по този начин представете си едно племе, което е заплашено от другите съседни племена, да го нападнат, да го ограбят и така нататък. Ако в него се разхождат крокодили, дето нищо не правят на местното население, ако влезе някой друг, моментално ще му се случи нещо, той изобщо не би му и минало през ум да дойде. Така че това всъщност е една гаранция за развитието и за сигурността и за устойчивостта на това племе, на този народ. Не е просто някаква варварска или чудновата примица. И всичките неща на традиционната култура, освен нали, всичките сложни културни кодове, които често са неразгадаеми за хора от друга култура, и мифологичен свят и така нататък, всъщност имат и, това, имат и прагматични измерения, за да може те, чрез еволюцията на самото общество, да са се утвърдили като практика. Те са не случайни. Има много такива примери, но в смисъл този подход към културата всъщност вече е характерен за втората половина на 20 век и за това, което първоначално Бронислав Малиновски, след това неговите последователи Руден и Маргарет Мид наричат включващо наблюдение. В един момент, като се подходи така към различните култури, към различните общества, изследователите стигат до извода, че ти всъщност не можеш да разбереш тези хора, изобщо само грешни тълкования ще пишеш, ако не живееш дълго време, продължително време с тях, в тяхната култура, за да можеш да схванеш начинът им на живот. Ценностите им, изобщо всичко, защо е такова, каквото го виждаш. И те правят нали, тази система на включващото наблюдение, където антрополога се настанява, взима си сталата, влича примерно индиански одежди и започва да ходи на лов за бизони заедно с индианците. И така кара примерно 2-3-4 години, след това се пише изследването за тях. Но тук да речем Маргарет Мид обръща внимание след дълги такива изследвания, че това също не е достатъчно адекватно, защото всъщност при това включващо наблюдение има един фактор, който променя значително културната среда, а именно, че сред тези индианци, примерно сиуксите, живее Маргарет Мид, която е бяла жена, която е от друга цивилизация и това тотално променя вече отношенията вътре в самото племе. Тя вече представлява фактор, който не може да бъде пренебрегнат. Тя всъщност за това се започва да прави друг тип изследвания. Как чужденецът, да речем, се влияе върху една среда. Тоест тя се включва и себе си като фактор, когато си прави изследване. В самото си изследване изследва и своето присъствие. Така. Значи и постепенно всъщност набирайки така все повече и повече такъв тип изследвания, събирайки материал от включващи наблюдения, т.е. от живот на антрополози с различни такива племена и народи, и с развитието на антропологията се установява така една общо взето съвсем различна концепция. Първо, че всички култури са еднакво сложни, те са еднакво развити в някакво отношение. И второ, че те могат да се обогатяват взаимно. Тоест нещо, което примерно ние не можем да го решим като проблем в нашата култура, ние можем да се включим как това е решение от едно племе. И това е въпросът за другият всъщност в антропологията. Това е на това ниво, че всъщност контактувайки с човек от различна култура, дори да е сходна на нашата, това може да се случи като контактуваме с американец от примерно от Кентъки или пък с французин от Прованс, но може да се случи, когато контактуваме с радикално различен човек от нас, примерно да речем Масай от Кения, или както е в случая с книгата на Джаред Даймънд, с един от многото народи в Нова Гвинея. Преди да стигна до тук, обаче ще
към въпроса за другия, следствие на това развитие на антропологията, започват вече да се оформят едни най-общи такива базови концепции за това, по отношение на проблема, как ние възприемаме другия, човека от друга култура. И в това отношение има голям принос френският учен от български произход Цветан Тодоров, особено с неговата класическа книга, превърнала се вече в съвременна класика, бестселър, Завладяването на Америка или Въпросът за другия. Предполагам, може би сте чували нещо за нея, разбрах, че колежката Марк Гарбанова също е говорила за това. Така ли? Гарбанова не е така, значи, първо, по отношение на биографията на самия Цветан Тодоров, не знам дали знаете, неговият баща е Тодор Буров, който е всъщност основателя на това учебно заведение, което се намираме. Това е основателя на библиотекарски институт, който последствие става с убит и унити. И неговият син Цветан Тодоров завършва българска филология, обаче има възможност да избяга в Франция по време на социализма и там, пишейки едни тотално неразбираеми произведения, лингвистични и структуралистки, понеже са по-неразбираеми отколкото на французите, които са в тази модна вълна по това време, става изключително популярен във Франция, като френски интелектуалец. Защото тези снопски следи нещо, като е неразбираемо, значи е много умно. И в последствие обаче, точно с тази книга Завладяването на Америка и Въпроса за другия, Цветан Тодоров прави един радикален завой в своето интелектуално и така развитие, като автор, като учен, и започва да пише книги в една малко позабравена по това време, не много модерна линия на хуманитаристиката, именно хуманизма. Традицията на хуманизма на човеколюбието, която е характерна за философията на живота, за франкфуртската школа, за неща, за които съм ви говорил. Като основното нещо в хуманизма, естествено, че човекът е ценен сам по себе си, по рождение, и той трябва да бъде защитаван, да бъде предоставена възможността за свободно развитие, независимо в каква култура и в коя част на планетата той се е родил. Тоест, че не нашата културна или цивилизационна принадлежност е основното нещо, което е ценно в нас, а това, че сме човешки същества. Ние сме, това е което ни обединява, че сме човешки същества, и това ни обединява и с многогвинейците, и с африканците, и с японците, и така нататък. И концепцията му за срещата с другия, как възприемаме другите, на Цветан Тодорова за Завладяването на Америка, тя общо доста проста. Значи, самата книга е много интересна, защото тя разказва и общо изследва всички документи, които са налични, за две много така преломни и интересни периоди в човешката така история на Запада, именно Завладяването на Америка. Като първата част е за Колумб, по дневника на самия Колумб и неговите първи срещи с местното население на остров Куба, което отдавна е изчезнало, защото избити от европейците до Ганг. Което население, понеже на този остров така се е било развил, че нямало конфликти, нямало войни, то било изключително миролюбиво. В самата култура не са включени военни практики, насилие и така нататък. Много доверчиви хора, много така някакъв отворени, тъй като като изолирани на острова са нямали много проблеми от тези хора, които живееха на континента. И затова Колумб остава впечатление, че всъщност тези диваци са някакви ангели небесни, че те са много по-хубави и много по-добри, отколкото са испанците, португалците и изобщо европейците. И той пише своя дневник, че те са стигнали до един
човек, който не е паднал в грехопадението, т.е. той няма никакви грехове и е един просто светъл ангел. Това е единият начин, по който е възможно да възприемаме другия човек от друга култура, когато се срещнем за първи път с него, без да го познаваме надълбоко, само така на някакви първоначални впечатления. Значи, като поради желязната завеса в нашето общество, знаете, за желязната завеса не можехме да пътуваме извън социалистическия лагер, да видим Запада, да речем в моето поколение, имахме една такава настройка към западняците. Там нещата са супер, това е някакъв рай на земята Запада и там нещата са супер уредени, хората са едни супер културни, хармонични, цивилизовани и добри, не знам какво си, не знам що си. Оказва се обаче, че като поживееш там известно време, всъщност нещата не са такива, ние не се различаваме твърде много. Това са хора също с проблеми, също с депресии, също отчаяни, колкото и в България, толкова и там. И това, че да речем стандартът им на живот е по-различен, всъщност на ниво психологическо преживяване на човека, неговата мотивация, неговото развитие, нещата не са толкова по-различни, отколкото при нас. Все повече и повече отчаяни хора, в безпътица, особено сега с кризата се пораждат и на Запад, техните проблеми на тях им се виждат не по-малки, отколкото на нас нашите. И пък да не говорим, че както и самият Цветан Тодоров пише, той отишъл с една настройка на Запад, че там, нали, понеже тук всичко е шурубъченащи на някакви връзки, там седат едни правила, едни закони, където няма такива работи, всеки според неговите способности се оценява. И какво било неговото очудване, когато се оказало, че, нали, от една страна е така, в смисъл изискванията, бюрокрацията и административните така законодателство, което може да ви удари, ако сте употребили нещо с връзки, са по-големи наистина, обаче от друга страна, пак в крайна сметка, обществото е така устроено, че едни хора са избрани от едни среди и само те си ги назначават за професори, примерно, или за някакви висши служители в фирмите, т.е. и отново има една такава журбаджанашка система, която независимо от това, че правилата са по-строги, всъщност е една допълнителна тежест да се реализираш там. В този смисъл да стига до извода, че от една страна хората са отчуждени и няма действително тези топли връзки, семейни, фамилни взаимоотношения, които в България по негово време, нали, все още съществуват. От друга страна, обаче, мафията си е мафия и там, и пак също не може да се реализираш, само дето хората са по-студени. Иначе ти се сблъскваш даже с още повече пречки по отношение на твоята реализация. Това е един опит, който той описа в книгата си "Интимните врагове на демокрацията", което е една от най-новите му книги. Тоест, всъщност, оказва се, че блъсквайки се с другия вече по-надълбоко ниво, живеейки в тази среда, културна и цивилизационна, нещата не седат така, както на тебе ти се е струвало първоначално, че си срещнал райския човек, райското общество и райската култура. Втората част на книгата за владяването на Америка вече пак се говори за една друга страна, другия вариант, как да възприемаме другия, не като ангел, ами като дявол. Нали, там става дума за владяването на Мексико, на древната мексиканска цивилизация на ацтеките от Кортес и испанските конквистадори, също една много интересна история. И сблъсъка между тези две цивилизации, испанската и тази на ацтеките. Значи Кортес всъщност навлиза в Мексико с едва между 300 и 500 души, конквистадори, повечето от които са болни, измрели по пътя, освен това се бунтуват срещу него, защото той им обещал злато, а пък нищо няма и не могат даже да ядат. И да попадат в тази една изключително добре уредена цивилизация, в която, примерно, да речем, едно от нещата, дето ми прави страшно силно впечатление на испанците в техните дневници, е, че навсякъде има едни камъни равни пътища и на всеки 1 километър, на всеки там, примерно, 100 крачки, има обществена тоалетна.
нали, става дума, че става действително за една развита градска култура и цивилизация, с разкошни сгради, с разкошни паметници на културата, които доста испанците в последствие съвсем скоро унищожават, както са си свикнали да правят лица завоеватели. И фактически ти попадаш в една огромна империя, военна, силно милитаризирана, военизирана империя, само с примерно 300-400 души рицари, които всеки един момент те индианци с техните огромни войски могат да ги избият до крак, независимо, че нали, испанците имат огнестрелно оръжие, индианците нямат. Те са твърде малко като бройка и моментално могат да ги премахнат до един. И те се оказаха в една много сложна ситуация, как да лавират и как да оцелеят. И сега ситуацията е такава, че тъй като в Мексико, в древни Мексико, Ацтекската империя, нали, императора, последния император е Моктесума или Моктесума, има различно произношение, който се среща и се сблъсква с Кортес, предводителя на испанските конквистадори. Те всъщност Кортес залюбва, неговата любовница е една индианка, която от едно друго племе, не от племето на ацтеките. Това е едно от племената, които са поробени от ацтеките и които страшно ги мразят и постоянно вдигат някакви думкове срещу империята и искат да се освободят от тях. И това се оказва от ключово значение, неговата любовница, за това той да успее да победи империята, защото тя му разказва всъщност за всичките особености на религията на ацтеките, на тяхната суеверност, на тяхната вяра, на тяхната култура. Освен това, и по този начин Кортес се запознава всъщност с следната история. Първо, когато те пристигат в Мексико, се появява на небето комета, което според ацтекската религия е знак, че прогоненият бог Кецалкоатл ще се върне в Мексико и ще отмъсти за това, че нали, хората са го прогонили и не го почитат. Този бог, освен това, се смята, че живее на изток, където изгрява слънцето и той пътува с един нещо като плаващ дом през океана. Тоест, всъщност, навързват се едни такива неща, които имат съответствие и отговарят на това, как могат да изглеждат испанците в тяхните очи, които идват от големите си кораби, които индианците никога не са виждали. Освен това, се казва за този бог, че той има коса на лицето, т.е. брада, всичките конквистадори с брада и също, че язди дракон. Пък по това време индианците не са виждали кон и той, както особено е бродиран, твърде лесно може да прилича на дракон, особено както пълва и пара от ноздрите си. И Кортес всичко това нещо го съобразява и той решава да влезе в столицата на Мексико, представяйки се за Бога. Защото напълно съвпада нали, това описание. И той започва да играе на тази линия, която е една много рискова игра, защото всеки момент, в който те установят, че той не е Бога, моментално нали, с ним се случи случка. И всъщност той, влизайки с този театър да се представи като Бога, всъщност твърде суеверният ацтекски император, който е видял и комета, която означава падане на империята, крах на всичко, буквално е парализиран и той практически буквално става властта. И от тук нататък следва пък следващата картинка. Испанците, запознавайки се с мексиканската религия, която се основава на човешки жертвоприношения в храма на Слънцето, на тези пирамиди, които са мексиканските, казват, това са чудовища, това не са хора, трябва да ги избием всички до крак. Защото те са някакви човекоядци, чудовища и ужасни такива, изтръгват сърцата на хората, на живи хора, направо с ръце и така нататък. И поради тази причина цялото беззащитно население, което не е подготвено въобще, че боговете се седнат да го колят, бива подложено на масово клане. Съответните там първенци на империята биват предложени на зловещи изтезания на инквизицията, да им късат месата с щипки, дадат им кожите и така нататък.
И от тази гледна точка пък изведнъж на престолонаследника, на принца, който е на Мексико, който дига бунт в този момент срещу испанците. Той разбира, нали, че не са богове и така нататък, но в неговите очи те изглеждат всъщност като чудовища. И всъщност това е другият аспект на въпроса за другия, че оглеждайки се едни в други, две цивилизации могат да се виждат един друг като чудовища, а не като хора. И това всъщност много често се случва, което е голяма степен причина за едни безкрайни кръвопролитни войни, като се казва, се случва и до ден днешен, да речем, между Израел и Палестина, които така се рисуват взаимно, всеки сочи чудовищните измерения на другия, че това е чудовището, пък ние сме ангелите. И това може да доведе да войни практически до безкрай, докато не се избият целите населения. Този поглед, в който ти не можеш да разбереш, че и другият също е човешко същество, нищо, че културата му е различна и че ти нито си по-чудовищен, нито си по-малко чудовищен от него си човек, като се замисли, защото тези два аспекта на варварство, което е едното инквизицията, другото човешките жертвоприношения, всъщност не се различава особено. По жестокост и по начин, по който се третира човек. И тук, нали, към накрая на книгата си, Цветан Тодоров прави едно разделение на двата вида култури според него. И сега ще си запишете и на Леви Строс разделението, и на Цветан Тодоров. На два цивилизации и култури. На Леви Строс той нарича културите топли и студени. Това е неговото деление. Топлите култури са тези, в които няма държава, така наречените традиционни нас или племенни култури, и в които всъщност основното нещо са отношенията между хората в семейството, родовите отношения, и отношенията между приятелите, между хората от едно племе, които са много непосредствени, много топли, много директни, и заради това той ги нарича топли култури. Студени култури са съответно цивилизациите, където има голямо отчуждение между хората, всеки си живее в някакво апартаментче или в някакво къщичко отделено от другите. И хората са разделени на различни класи и касти, които не комуникират изобщо помежду си, нито се женят, нито влизат някакви взаимоотношения, освен по отношение на експлоатацията и всеки да си знае мястото. И самото комуникация между хората е опосредствено, т.е. това става с писмени текстове. И мащабите са огромни, защото става дума за държави, да речем. Примерно в един Китай, знаете, мащаба на китайската територия, на китайското население, китайската цивилизация, която е един от примерите за студени култури. Цветан Тодоров прави едно друго разделение, което пак до някъде се базира на това, но той разделя културите на два вида. Едната са култури, които са насочени към човека като мярката на всички неща. Това е християнската култура, в случая на Кортес и на конквистаторите. А другата, която е насочена към природата, където човешкият живот няма значение, важно природният цикъл и взаимоотношението между големия човешки колектив и природната среда. И това е, да речем, културата на ацтеките, в която, нали, за да се поддържа космическият ред, трябва да се принасят хора в жертва на храма на Слънце. В тяхната визия. Но въпросът е, че тези две култури всъщност според Цветан Тодоров би трябвало да се съчетаят, защото и двете водят до собствените си извращения, ако човек не обръща достатъчно внимание на природната среда и пренебрегва и използва само за ресурс. Това може да доведе до такива проблеми, както и когато той не обръща внимание на отделния човешки живот като нещо ценно. И според него пътят на развитието на човечеството и на човешките култури и цивилизации е по-скоро обогатяването и взаимното така обогатяване на тези два типа културни настройки. Едната, че природата е ценна, другата, че човекът е ценен в едно цяло. Това според него би било спасително и за оцеляването ни, и изобщо за едно по-човечно общество. И това е смисъла всъщност на въпроса за другия. Ти всъщност не да виждаш в него някакъв идеал, който твоите сънародници го нямат, да виждаш
това някакви ангели небесни или добрия цивилизован западняк. Нито пък обратното да виждаш в другия едно чудовище, което не е човек според тебе. Ами да опознаеш действително какво представлява този човек, с какво той е по-ценен от тебе и с какво той е по-малоценен от тебе. Защото всяко едно от тези две неща ги има. Какво ти можеш да го научиш и какво той може да те научи тебе. И тук вече стигаме до тези картинки, на които това е нещо, което прави всъщност вече при Цветан Тодоров и при Леви Стройс, това са просто едни пожелания, едни програми. Нали, как трябва да вървят бъдещите изследвания. При Джаред Даймънд това вече е начин на живот. Това е целият на живот и всичките му книги са посветени на това. Защото той има една много интересна съдба, тъй като половината си живот е живял в Съединените щати, в една държавна цивилизация, а другата си половина е живял в племен в Нова Гвинея. Едно комунално, естествено общество, в което няма държава, а всичко седи на едно племенно ниво. Много по-непосредствено, всеки познава всеки, ти си винаги в едни непосредствени контакти с хората и така се решават основните обществени проблеми и проблемите на оцеляването. Така че той всъщност, Джаред Даймънд по този начин има сравнителната перспектива между две абсолютно коренно различни култури, т.е. между две съвсем други една спрямо друга култури и може да направи съпоставките и сравненията по един адекватен начин. Защото той буквално всъщност от 60-те години до ден днешен живее в Нова Гвинея много и почти не се прикита в щати. Много за малко. Така и повечето му приятели са новогвинейци. Сега, значи, какво всъщност е интересното при тази новогвинейска култура и защо именно неговото изследване има така изключителна стойност и ценност на Джаред Даймънд. Ами това са населението, всичките народи на остров Нова Гвинея са открити от белия човек едва през 1933 година за първи път. И има снимки, като едната съм е сложил като тапет на нашата група. Това е първата среща на новогвинейците с белите, заснимано на заснета на фототапа през 1933 година. Тоест, всъщност, когато отива за първи път Джаред Даймънд в Нова Гвинея, са минали едва 30 години, откакто за първи път новогвинейците са се срещали бели хора. Тоест, се измислят тяхното общество все още автентично, такова, което е било с хилядолетия наред. Така, и това, което установява Джаред Даймънд в тези си изследвания, че всъщност, както има големи разлики, така има и някакви много сходни неща. Ето, например, един пример, границата. Значи, той слага като съпоставка една модерна вишка на границата между Щатите и Мексико и една граница между две племена в Нова Гвинея. Виждате, че всъщност структурно нещата са решени по един много сходен начин. Тоест, обаче ние си мислиме, че една култура няма държавно устройство. Това следва, че тя няма граници. Първо е съвършено невярно. Има си граници, има си граничари, се оказва, които това има работата и си седат цял ден на вишката. Така. Значи сега ще говоря малко хаотично според това как идват снимките. Нали, Джаред Даймънд възоснова на опита си в Нова Гвинея пише книгата си за всички този тип комунални общества, които няма държава, има комуни. Традиционно така наречени племени общности. Естествени общности, за които говорихме миналия път, и държавни достойните цивилизации. Нещата по друг начин се държат. Значи, тук това, което той дава като сравнение, са как се водят съдебните процеси в едно традиционно общество, без държава, и в съдебната система в Съединените щати. И като тук, например, неговият анализ е, че ние имаме много какво да се включим от това как се водят съдебни процеси в традиционните общества и култури. Защо? Той дава много примери, които няма да мога да ви ги преразкажа всичките, но основното нещо е, че на западното правораздаване основната идея е да има наказан
Докато при традиционните общества основната идея на съдебния процес е да има мир, да се стигне до помирение. Защо е така? Защото често в тези традиционни култури се стига до така наречената известна от италианската дума вендета. Когато, примерно, някой е убил някого съседно племе, започва една война безкрайна просто на ниво отмъщение, която се оказва по-голямо бедствие дори от едно цунами. И са в състояние цели народи да се избият до крак по този начин, защото не спират. И поради тази причина традиционните култури, там няма някаква държавна организация, която на някакви основания на държавни договори да ти наложи с сила мир. Понеже нещата са естествено, най-естественото нещо е отмъщението, когато се стигне до такива кръвни връзки и няма той да го спре реално. И една от причините, според Джаред Деймън, така добре новинейците да посрещнат окупацията и включването им в Австралия и белите въобще, е, че белите спирали войните. Тъй като всъщност всичките новинейци се оказват, че искат да спрат войната, обаче те няма как да спрат войната, защото това означава, че те все едно да плюят на себе си, че не са мъже и няма да ги уважават в цялото, защото те нямат чест и достоинство, няма да отмъстят. И затова те всъщност надяват някой друг да ги накара да имат оправдание за войната спира. И много добре били посрещани белите, именно поради тази линия, че белите спрели войната. В интервю с тях и сега говорили, че едно от най-големия принос, не здравеопазването, супермаркетите и така нататък, че благодарение на белите, на държавата, войните са спрели. Но това обяснява и характера на съдебните процеси при тези традиционни култури, че при тях основното нещо е помирението. Значи те треперят да има помирение, защото ако няма помирение, ще се започнат да се избиват и вече няма да остане никой жив накрая. И основната работа на този съдията или какъвто е там, както се казва, е помирител. Той всъщност неговата работа е комуникатор. Той трябва да се комуникира между всички, които са засегнати и да седнат всички заедно да решат някакъв вариант, в който двете племена или семейства или кланове да се помирят. Обратното на това, държавното правораздаване според Джаред Деймън цели всъщност единствено едно наказание, което често е безсмислено. Дори когато двете страни по съдебния процес искат да се помирят в един момент, държавата казва, не, няма да се помирите, трябва да има осъдене, трябва да има наказане. И той беше цитирал доста такива случаи от американското правораздаване, където хората всъщност искат да се помирят, а пък резултатът от целият този съдебен процес е много по-лошо и за двете страни, отколкото ако те биха се помирили, т.е. ако нямаше правораздаване. И той казва, че държавата всъщност държи на този резултат, за да наложи самоцелно своето насилие, за да просто да демонстрира сила. А не защото изтърси някакви социални или човеколюбиви решения. И това пък е един от големите негативи на държавния тип общество, цивилизация и култура, че държавата сама по себе си, включително държавната бюрокрация, администрация и така нататък, в един момент престава да служи на обществото и почва да служи самоцелно само на себе си. С цел просто да се наложи насилствено на всички. И по този начин често ситуацията в една държава за обикновените хора, като нас с вас, може да стане и нетърпима, и нечовешка, и по-нечовешка, отколкото в тези традиционни култури. Това е едното от сравненията, където той казва, че ние всъщност, ако приложим друга логика при самото законодателство, че то служи всъщност за преодоляване на социални конфликти, за намиране на решение, на мирно решение, на хармония и така нататък, много бихме спечелили, ако се получим от този опит на правораздаването като някакъв вид помирение и много развита комуникация, защото този човек той не е случайно избран за съдия, защото той умее просто да намира помирението и да изкомуникира с всички, т.е. с хора от различни култури. Така. Сега тук една друга разлика с какво си играят децата.
едно американско девойче, което е затрупано с купени играчки, един свят от играчки. И тук въпросът всъщност е в тези различни култури, какви хора израстват. Ще се оформят като хора за това, което се случва в детската възраст, то после неминуемо се отразява на тази твоя личност, когато ти си живял само след пластмасови играчки, а не сред реални хора. Така, значи този интересен факт се дължи. Наскоро една позната съученица на жена ми, миналата година, така, въпреки че е млада, сравнително млада жена, получи инсулт. Тя живее в Франция, където здравеопазването е малко по-различно в България, т.е. по-добро е и здравна система и като осигуровки все още на Франция социална държава, но и като качествено обслужване на клиентите, все сериозно на медицинското обслужване и въобще цялата логистика. И при този инсулт на нея се поврежда една част от мозъка, и това даже от стволовата част, която отговаря за целия лагер. Тя фактически не работи въобще нито повредени дъвкателния рефлекс за поблъщане. Тоест тя изобщо не може да поблъща, не може да говори, защото това минава през на лайнкса. И тя е в съзнание, обаче никой не може да разбере. Минава там една програма за рехабилитация, която в тази болница, която лежи във Франция, основната цел на тази програма е ти като си загубил този инстинкт, окончателно е повреден на част от мозъка, но да се компенсира, като всъщност човека се научи чрез кората на мозъка, чрез кората на главния си мозък, да развие отново главната вече като условен рефлекс за преглъщането, и също се учи да глута и да говори. Това е нещо, което на нас не е дадено към инстинкт. Като се повреди този инстинкт, обаче нашият мозък ни позволява вече чрез кората на главния мозък ние да компенсираме това, като развием едни нови центрове в мозъка, които да позволяват. И тя в момента си говори прекрасно, яде си прекрасно и страшно добре се чувства. След тази програма, примерно една година, да речем, възстановяване и усвояване на тези нови умения. И когато всъщност центровете в мозъка са много гъвкави, ние сме в състояние да презаписваме информация постоянно от едно място на друго и да мениме и да сменяме центровете, да речем, примерно центъра на говоренето се намира в един в едно място в кората на мозъка, обаче ние бихме могли да го преместим на друго място, защото всъщност това не е някакво пече, което не може да се съдържа друго, това е чисто функционално. Това може да се премести и другаде. Има такива, да речем, и с епилептиците програми за възстановяване. Тоест, те да се научат да ползват други части от мозъка си за това, което обикновено да се ползват. Защото имате предвид, че ние по принцип нашата памет, поне според специалистите по мозъка и по неговите клетки, тя не се намира на едно място, а тя постоянно се презаписва на други места, тъй като постоянно умират клетките, мозъчните клетки. И въобще силите мозъчни клетки, защото нервните клетки умират и не могат да се възстановят. Това са единствените клетки, които като умрат и край не се възстановяват. И затова се казва, че този човек повече изтарява, толкова повече се затъмнява. Мозъчният капацитет е в герзи някъде между 14 и 18 години. Повече. Особено с стреса, недоспиването, това са фактори, които влияят на голяма смъртност на мозъчните клетки. Умрели сте и край са да си мъртви. Вие в това време не сте си презаписали спомените, информацията, нещо, което знаете на друго място в мозъка. И всъщност в мозъка е един постоянен процес на презаписване на информацията на други места. Когато всъщност човек борави с много езици, или защото трябва да борави, да е много съобразителен, да борави с мозъка си постоянно, мозъкът му се тренира много лесно да прехвърля една информация от едно място на друго, един център на активност от едно място на друго в мозъчната кора. И това според
Джаред Деймън Джаред Деймън се държи това, че поради това, че те боравят постоянно с много езици, са свикнали да мозъка и нямат езикова интерференция между другото, защото ние като учим езици сега, и като учиш примерно 2-3 езика, и ти се появява някаква езикова интерференция, почваш да бърнеш езиците. При тях няма такова нещо, защото съвсем малко от тебе да се го развили. А то в един момент тези способности на мозъка почват и да се унаследяват, защото от тях зависи това дали ти ще си комуникативен, дали ще си привлекателен за брака, дали ще си адаптивен и така нататък. И започват партньори, които да са предпочитани брачни партньори, които умеят да говорят много езици. Са полиглоти, и то с голяма лекота. Комуникацията при тези народи си става изключително важна, изключително сложна, изключително гъвкава. Интелигентността им, съобразителността им и изобретателността им също. И всъщност се оказва, че обратното на това, което ви говорих първоначално с айкюто, често такива традиционни народи и култури са с по-развита интелигентност, съобразителност, творчески капацитет и гъвкавост на мозъка. Така. И за това всъщност и тези социални структури в тези комунални култури, така да ги кажем, недържавни, са изобщо не по-малко сложни от европейците, а в някакъв смисъл дори се получава и по-голяма сложност при търговските взаимоотношения, да речем. Това за войната вече ви го разказах. Ето тук има два вида унищожителна война. Едното е атомната бомба, големият кошмар на нашата цивилизация. А другото е междуплеменната война. Само че интересното е, че резултатите от ядрения взрив и от една междуплеменна война могат да бъдат сходни. Макар че, примерно, при междуплеменната война няма да се случи толкова обикновено да изберете цял град, както падна атомна бомба, реално погледнато те са в състояние за 5 години да си избият цели народи. И това е голям проблем между прочим в момента, да речем, в Черна Африка, където има в Ангола и къде ли не, постоянно скътани такива междуплеменни култури, които нямат край, нищо не може да ги спре. Сега, по отношение на опасностите, т.е. какво е най-рисково в едно общество, това също е интересни разсъждения и така анализи на Джаред. Кое всъщност причинява процента на най-висока смъртност в Нова Гвинея, Съединените щати. Нали, Съединените щати, логично да е в България така, това са и статистики. Процента на смъртност, най-високият процент на смъртност, нали, без време, така да се каже, е от автомобилни катастрофи. Значи, реално погледнато, жертвите от автомобилни катастрофи в България за миналата година бяха повече, отколкото жертвите от войната в Ирак на цивилно население. Горе-долу всеки ден има някакви жертви. Тоест, всъщност, най-големият риск за нашето общество, в смисъл непосредствен за живота ти, идва от автомобилния трафик, от шосетата, от карането на автомобили. Не е примерно от това, че се води самолет, там процента на катастрофи е много по-малък от автомобилите и процента на жертвите съответно също. И не е от Ебола, дето няма никаква да се похвалим, че каза малария. Тоест, тези неща, които обикновено в цивилизацията, чрез медиите и така нататък, се насажда масова истерия за тях, че те си опасността, примерно бежанците или не знам какво си, се оказва, че защото статистиката показва, че не те са всъщност истинската опасност за нас. Най-големият риск, най-голямата опасност за живота ни е да пресичаме пешеходната пътека. Или като си караме автомобила. Само, че това, което се случва при цивилизацията, при така да наречените студени култури, е, че те не отчитат всъщност реалната опасност като реална. И отчитат обикновено някакви митологични такива измислени опасности, насъдени от медийни истерии, и така нататък. Докато при малките култури, при малките народи, гвинейците, те отчитат всъщност, се отчитат точно тази, която е най-много жертва на опасността, като реална
И с това Джаред Емет се сблъсква, като първоначално отива в Нова Гвинея и иска да стига от някакво дърво и се оказва, че новогвинейците се плашат от дървета, особено от стари дървета. И те падат направо в ужас, само да застанат от него, само ли да спят там. И той се казва нещо хората са суеверни, никой не знае какво са нещо ненормално. Но това е така. После като се запознавам по-отвътре с културата, и особено вече след това, като гледа статистиките за смъртността, се оказва, че най-голям брой смъртност има отпаднали дървета. Те живеят в гората, прехранват се с примерно някакви банани или нещо си там по дърветата. И реално погледнато най-много такива смъртни случаи има отпаднали дървета, защото като процента на паднали дървета ти когато живееш цял живот в гората е къде е по-голям, колкото само се разходиш 3 пъти в месеца на години, ще да речем. И това нещо Джаред Емет го нарича конструктивна параноя, т.е. има някаква параноя, че ще ти падне дървото на главата, обаче това се оказва не е толкова безсмислено, колкото на европейца да се струва на пръв поглед, да се оказва, че се оправдава. Докато при нас е обратно, всъщност това, което нас най-много ни заплахва автомобилните катастрофи, ние не го неглижираме и вместо това създаваме едни истерии от неща, които не ни заплахват толкова. Както са хора от най-различни държави. Това вече го гледахме, комуникация да ги преподавах. Това ще го пропусна. Отглеждането на децата отново се връща. Малко хаотично стана. Значи много интересно, това е народа на пигмеите, така наречени, или народа Ака, както те се мислят, че ние наричаме пигмеи. Бюджета, може би първо да започнем от това, защото е толкова ниско. Като си говорим за революция и за такива работи. Значи, пигмеите са ловци и спирачи. Те живеят в екваториалния, на екватор, точно на самия екватор, екваториалните гори на Африка. И при тях е много важно животното, което те ще ловят, или хищника, който евентуално тях самите ги преследва, да не ги забележи. Това е важно за тяхното оцеляване, за тяхното развитие. Този, който примерно ще е най-добрият ловец, ще носи най-много храна в къщи, ще е най-незабележим съответно. Те разбират всъщност тези способности вече на културата, да се крият оценките, да не ги виждат и така нататък. Което всъщност, когато се нисят на ръст, това много ни помага. Тъничък и нисък може да се скрие в всяка сянка между дървените. И оттам нататък всъщност ниските хора стават предпочитани партньори за брак. И от страна на жените, и от страна на мъжете, защото интересно при културите на ловците и събирачите, всъщност жените толкова участват в стопанството и в лова, колкото и мъжете. А при културата на пигмеите се е получило така, че всъщност понеже жените били най-големите майстори на капани, при народа Ака и на мрежи за хващане на всякакви механизми за хващане на животни, дудки, мрежи, архитектура, сте гледали по филмите. И поради тази причина всъщност жените се занимават с лова и са по цял ден в гората и поради тази причина пък жените си гледат децата. И при пигмеите децата се отгледат като мъжете. Това е, изобразява тази картинка. Това са едни индианци от поречието на Амазонка, които от един народ, който пак е една снимка, в който те за първи път срещат бели хора. Ето отново Венецуела, много по индианските там гори в Южна Америка. Нещо интересно по отношение на частната собственост и на споделянето. В културата на тези индианци, които впрочем ядат само банани, поради тази причина и предимно само банани, те не консумират месо. Значи изобщо. Поради тази причина постоянно кръвното има много ниско и те са малко поднесени постоянно.
Но и по тази причина пък са много миролюбиви. Те не познават конфликти, войни, насилие, такива неща. Нали, виждате, че културата е свързана и с физиологията. Просто това са неща, които са си едно цяло. Човек като почне да мисли с разума, се вижда, че тези неща са естествени. Но там е интересно да речем, примерно децата имат една игра за разделяне на банана. Като има един банан, те, примерно да речем и 7 деца, те си го делят първо на 7 части, тези 7 части на още 7 части, докато се стигнат до най-голичките и чак тогава се изяждат. И това си е една игра и те страшно се веселят от това и при всяко ядене по този начин се прави. Това създава една култура за една солидарност и за една взаимопомощ и споделяне на нещото в обществото, което за тях е нормално. Докато да речем един човек от цивилизацията, западен човек, нормалното е да си закрави всичко и си каже моето е нали, пак нещо, с което и тук се поставя въпрос, защото да речем някои автори разсъждават много елементарно, изхождайки само от собствената си култура, че човешката природа е като инстинкт и като зададеност е такава, че човек иска всичко да вземе и да премазе другачето и само себе си гледа. Казва, че в много култури въобще не е това човешката природа. Човешката природа зависи от това е човешката култура в крайна. Така, това е тази среща, за която ми говорих. Ето тук един винец, който за пръв път вижда бял човек. Каква е реакцията? Който да си по-през. Така, значи, друга легенда, че примерно, че традиционните народи по разни племена и коли са по-суеверни от по-цивилизован човек и че вярват някакви безумия, пък ние само сме рационални и логични. Вчера днес, да речем, с този чертал за откриване на вода, който се ползва и до ден днешни в Щатите и в България, къде не е. Един от примерите с оборва подобно тези. Казва, че всъщност няма, не само, че няма обяснение или някакво доказателство, че с чертал ще намерите вода, ами чисто статистически всъщност не се намира с чертал вода. Да речем, ако статистически се оказва, че се намира, значи ние нещо не можем да се обясним. Обаче след като така или че не се намира, а хората са на 100% убедени, че така се прави и си правят и никой не може да ги разубеди. Тоест всъщност по отношение на разни такива предубеждения и суеверия, западният човек не се различава особено много от някаквите роднини от племените култури. И в това отношение имаше едно много интересно изследване, сега се присетих, правилно 20 вестник, 24 часа ни беше преди няколко години, бяха правили за суверенността на депутатите в нашия парламент. И бяха правили разни интервюта, някои бяха анонимни, някои даже съвсем така откровено си говориха. Все пак се съгласили. Един разправяше, че той като видел, като тръгнал на работа към парламента и като видел черна котка, си плюл в пазата 3 пъти, па се въртял на още пъти и после не стига това, и чакал да мине някой колега преди него. Някой депутат от противниковата партия. Имаше такива, дето стъпвали само по белите плочки в парламента, дето там бели и черни, той само по белите минавали за да им се случи нещо. И как такива невъзможни неща. Така че ние като си мислим, че не сме се верни, или че по-малко се верни от традиционните народи, това не е много ясно дали е така. Всяка култура си има собствените суеверия. Сега един от големите проблеми за културното многообразие, защото всъщност всеки един народ усвоява някакви знания, някакви умения, които могат да бъдат полезни на всички народи. Те са ги разработили и имат само в тази култура. И когато всъщност една култура изчезне, ние губиме не само един народ, един език, ние губиме едно знание, което може да бъде полезно за всички, което с течение на еволюцията на хилядолетието се установява, че това е начинът, примерно, да се прави нещо. Това е една от едно инуитско тяло племе в Аляска, която е последният представител на своят народ и единственият човек, който говори езика на своите предци. Една доста тъжна история, която се случва всяка година и всеки месец в момента цялото заедно толкова. Загубата на културно и езиково многообразие
голяма дори от загубата на биоразнообразие. Изчезват народи, изчезват традиции, това е масово. Изчезва цялата памет, нали, която с хилядолетия се трупала на тези народи, заедно с тях. Нещо, което Фени Моркупър още през 17 век го е хванал, 18 век го е хванал в романа последния. Значи си последният един народ. Сега, значи друго нещо, понеже тези култури биват, както ви споделих, има култури на ловците и събирачите. Те обикновено са по-миролюбиви и те са весели нещо това. Радват се на живота. Има култури на земеделците. Това е да речеме в случая това е в Судан. Интересно защо, не знам защо е така, но земеделските култури, хората са изключително жестоки, много зле се отнасят един към друг, има големи жестокости, като принцип на наказание и такава нататък. Обикновено земеделските култури са основата на цивилизацията, както каза големи английски истории, 20 години на 20 век, Арнолд Тонби, където има канализация, там има цивилизация. Цивилизацията развива на основата на земеделството. Особено когато започне нещо за засушаване, оазиси, когато трябва да се прави по-флорно напояване, хората се изключват на едно място и създават град от оазис. Това е едно от обяснението за възникването на първите градове. Освен земеделски, такива ловци и събирачи, те са и смесени, да речем, основата не е с смесени, да речем, земеделски, някакви ловци и събирачи. Има и домашни култури, това са културите на животновъдите. Това са народи, които нямат постоянно местообитание, ходят заедно с стада, да речем, такива са монголците. При тях интересно е да речем, примерно, че при старите хора е нормално да остане стареца да умре, защото това не може да следва в един момент в стадото. И той трябва да бъде убит или да остане да умре. И в Джаред Дейвид даже една много интересно интервю от съвременна Монголия, където понеже там традиционната култура предполага по обичай синът да убие майка си, когато стана много стара и вече е болна и не може да се движи и не може да живее пълноценно. Но това с промяната с модерните времена, те вече не са, т.е. те пак си гледат крави там, само че не ходят с тях, гледат и с трактори, с мотоциклети, камиони, всякакви такива работи. И вече тази култура е отива, особено за младото поколение. Пък и тези порядки също става вече безмислени. И без случая беше с един син, който отказа да убие майка си, защото не го намира вече за нормално. Обаче за майка му смята, че не е нормално, че не я убил. Тя е страшно обидена, постоянно му се подиграва и понижава. И постоянно се жалва от това, какъв срам е доживява с един да не я убие и да остави да се качи с тези тежки болести. Не знам дали си дадете обяснение защо пък така се е случило, така се е приело в монголските традиции, че точно пасина трябва да убие майката. Това е пак заради вездетата. Защото ако някой друг убие майка ти, ти ще искаш да му отмъстиш, това е естествено. Това така е решено. Това е Клод Леви-Строс, за който ви говорих. Той има една книга "Тъжните тропици", в която разказва, аз не говоря за това. Как откриват едно племе в поредието на Амазонка с много странни представи и обичаи. Те към 30 годишна възраст спадат в една безкрайна тъга и депресия, престават да се хранят, престават да пият и постепенно си умират. Всъщност това общество няма старци, и са млади. Е супер странно и въпреки че изучават език, но там живее доста време експедиция, която ги открива и ги разпитва за какво ли не, Леви-Строс стига до извода, че той не може да разбере всъщност тяхната логика. Там си казва, че обаче стигва до извода, че той не може да я разбере не защото тази
логика е проста, а защото е много сложна за нея. Тя е просто страшно, цялото им мислене изобщо не е елементарно и примитивно, както ние сме устроени да го срещаме, е някаква супер сложна и нали, това е едно от причините. Това е на тези праци книгата нация и така. Така, значи, какъв е смисъл от всичките тия неща, на което се надява на Чарлз Дикен с тези си изследвания и съпоставки. А пък и нашата представа, в който който още разказ да ви разкажа, за негов приятел, той има много добри приятели в Нова Гвинея. Неговите разсъждения от личен опит са, че тези хора са нито са по-малко интелигентни, нито са по-умни, нито са по-глупави от неговите приятели в Штатите. Те са съвсем същите като качества и като сложност на културата, и като сложност на взаимоотношенията им. Просто нещата, които при едно държавно общество са добри, при тях ги няма, защото няма държава. Обаче от друга страна, нещата, които са лоши в едно държавно общество, при тях могат да са решени по по-добър начин. И за Джаред Деймън бъдещето е в това взаимообогатяване на културите, като се огледат по този начин една в друга и намират някакво по-добро решение, че имаш избор, защото ти да речем, докато не си се замислил, че можеш да не убиеш майка си, защото не си виждал култури, които няма да убият майката си, синовете си. За тебе това е нещо нормално и то не е въпрос на избор. В момента, в който ти видиш, че някъде нещата са решени по по-добър начин, примерно пращате в болница и там я лекуват или нещо друго, или намерят някаква работа да гледат децата. И вече ти си поставен пред избори, можеш да избираш между по-доброто и по-лошото, докато като имаш само едно нещо, си забит само собствената култура и нямаш този избор. Това е същественото за въпроса за другия в междукултурната комуникация, че когато ние познаваме практиките, вярванията, ценностите на друга култура, ние вече имаме избор да избираме. Ние може да оценим, примерно да речем, в Франция или има по-добра системата на здравното осигуряване, да речем, или на каквото и да било, образованието в училище, или в България ти имаш две неща. Когато си знаеш само нашето, ти не можеш да оцениш като добро или лошо, защото просто го вземаш за даденост. И нали, общо това беше по отношение на транскултурната комуникация. Аз в миналия ни курс ви говорих за един от другите големи съвременни антрополози, който пък се занимава с корпоративната култура, но пак в такава аспект на междукултурното общуване, Херд Хофстеде, който прави един сложен модел, комплексен по модела на новите науки на системната теория, за оценка на културните различия. И нали, основната теза, която той я прави като специално обучение, за това става толкова известен, е да се запознае с основни културни практики и ценности на различните култури, които съществуват в момента, с цел, когато ти отидеш примерно да правиш бизнес с араби, сключваш някакво търговско споразумение, да знаеш как да се държиш и как да не се държиш, нещо, което примерно тук в България. Често се получават гафове на тази основа, точно защото не знаем, ние се държим както бихме се държали в България, а там това може да се окаже смъртно обидата в Китай. Обединените емирства. Например, имаше един случай, аз не знам, може би съм ви го разказвал, той е съвсем така от практиката, да е провала на една сделка с Дубай, Катар или някакво от емирствата или въобще с целите емирства, за износ на пилешко месо от един комбинат на Костов, където шефа на птицекомбината решава да се обади на
съответния там петролен магнат, мултимилиардер, не знам какво си, арабина. Той първо, че като се среща с него, той може да се държи любезно, но малко е така тия черните маймуни. Това се излучва и арабите, или при китайци или японци, като имаш такова излучване към тях, като отидеш на един среща, няма да показват, че са се обидили, но просто ще приключат отношенията си с теб. И няма и да разбереш защо е станало. Тук, понеже постим-брод, човек е свикнал така нашия бизнес тук на макленство основа да се решава. И си позволява да се обади по скайп или по телефона или по една какво си в 11:30 вечерта на съответния мултимилионер, магнат и не знам какво си, който е свикнал да му се молят от щатите, от Германия, от Франция, на колене за всяко нещо. Пашата, така да се каже. И начин да се обажда, му говори на ти, но вика, сега тук ще направим това, ще направим много това и край вече целият бизнес се проваля. Когато човек контактува с още по-радикално различни култури, там нещата могат съвсем други измерения. Значи ето още един тригър пак такъв, с моята дъщеря голямата на учи китайски. И българите, за която им преподава китайски, в принцип работи основно като преводач и като някакви бизнес партньорства между китайски и български фирми. България и Китай. И на посещение в Китай с някакъв не много близък китаец, дето ще стигат по Европа, с много така топли сърдечни взаимоотношения, правят дългогодишни, си имат доверие и така нататък. И тя виждайки го в Китай, ама той дошъл с жена си и му се нахвърля на върта, както правим едното до по-български. След което човек се оказва пред развод. Това е абсолютно недопустимо. Не е приятел тяхната култура в това поведение. Това се смята вече за изневяра, това е цяло си толкова си да престича. И оттам нататък всъщност бизнеса и тази фирма отива на Киво. Така че да какво да се занимава с това обучение, нали, мисля колко е важно, като отидеш на различна култура, била тя в Индия, в Япония, в Африка и къде, как да се държиш. Ще да речем една различна антроположка си спомням, с нейните разгледения, как пред малко ще ли да развият в помощи. Защото тя учила тези езици. Обаче си позволила, видяла някакво куче и казала куче. Обаче там да кажеш куче, това е било най-голямото видео. Това означава, че страшно да се даде това на този, който. Тази дума е табу, тя не трябва да се чуе тази. И за малко да се отиде. Така, значи това, което айде да направим джипка с логически набори. 6 и 10 тази начин. Днес ще имаме ли колко това? Да. Към колко ще? 5. Към колко ще? Ще видим как се чувстваме тук и какво ще тръгнем. Тук ще се ситуацията с гостите е такава, че хората са на работа и по-ранен час е трудно да ги видят. Ама отли да дойдат да не доведете за вече? Да ви дам завет, да дойдат. Беше да предполагам, че ако много се проточи, някой може да трябва да тръгне. Значи, вижте сега, в 5 часа ще ми дадете книжките тук и аз ще да имаме гости, ще ги разписаме, някой който тръгва ще се даде. Може и сега да ги остави. Пацо, защо показахте? Добре, сега минаваме към заключителната част. Защо ви ги разказвах тези работи с Джаред Деймън и с традиционните
култури, какво има още един аспект, който е важен в този тип иновативни, съвсем нов тип научни разработки за междукултурното общуване. Първо забравих да ви кажа за още един метод в антропологията, точно основан на принципа на многообразието и полицентризма. За полицентризма си говорихме в първите часове, да го повтаряме отново, значи това означава много центрове, както с дървото, всяка клонка си представлява един център. И с центровете на света, да речем, като си говорим за различните култури, като отидете в Лондон, ще ви кажат, че на Гринвич е центъра на света, като отидете в Пекин, ще ви кажат, има един камък в забранения град, който е центъра на света според китайците, и там туристите се бутат всички да се качат на камъка и да се снимат на центъра на света. Ако видите, примерно в Австралия една карта на света, там в центъра се намира Австралия, картата е обърната, северното полукълбо е там, където при нас е южното, и така учат в училище, защото за тях центъра на света е те, където се намират. Нашата карта Европа е в центъра, обаче като отидете, примерно, да гледате някоя китайска карта в китайско училище, Европа почти няма, защото е така сплескана на ъгъла. И Китай се намира в центъра. Така че всъщност центровете на света са много и културите са много и трябва да се обединяват. И от тази гледна точка Клифърд Кирц е един много интересен антрополог британски. Разработва един такъв полицентричен модел на анализ точно на междукултурното общуване. Аз даже си мислих да ви кача неговото есе по този повод, защото това е декларация, която не очаквам, прави художествено, много интересно. Е интригуващо, по една действителна случка по време на Алжирската война, където между алжирците, берберите или там бяха някакви племе пустинно такова, и френската войска има един еврейски собственик на стада, който му отказва стадата и той прави някакви страшни игри, врътки, колаборации, да си ги вземе обратно, като ползва, както ви дадох пример с Кортес, културните представи и ценности на трите различни култури, с които се занимава. На пустинната култура на берберите, не знам дали бяха точно берберите там, но както идеята е за някакъв пустинен народ, официалната мюсюлманска култура на алжирците и френската култура на френската армия. И тъй като той ги познава и трите, защото е търговец и търгува и с трите, и играе на ниво преговори тяхната култура и накрая успява не само да си върне страдата, но и да си върне трите долари. Но плътният анализ представлява всъщност един разказ, в който Клифърд Кирц разказва тази една и съща история от гледните точки на четирите участника. Тоест, от гледната точка на френската армия как се дадат нещата, от гледната точка на берберите, пустинния народ как се дадат нещата, от гледната точка на мюсюлманите алжирци как се дадат нещата, от гледната точка на евреите с стадата как се дадат. И това се нарича плътен анализ, т.е. всъщност да представите не само една гледна точка, ами да представите няколко различни гледни точки, като не смятате, че една от тях е правилната, а че те в съчетание всъщност правят нещата и живота такъв какъвто е. Това се нарича плътен анализ. Така, значи по отношение на тези традиционни племенни култури, защо се занимават Джаред Деймън да ги изследват? Защото особено така след новите социални движения и екологичното, и в феминисткото го има, като и в по-старите като анархизма, се идеализира този тип комунални общности, които са естествени и които се самоорганизират на естествен принцип, така наречените grassroots организации на английски език.
Тоест хора, които се събират, правят някакъв инициативен комитет или участват заедно при ходят на танци, правят някаква общност, която естествено никой не е направил изкуствено, да им каже, че седите в консумола. Те сами си го правят. Тъй като, според анализът на Хана Арен, това е всъщност естествената основа на обществото и без такива естествени общности, които хората се събират и се сдружават да правят нещо заедно, общество изобщо не съществува. И анализът на Хана Арен на тоталитаризма е, че той е едно такова обществена структура, която в банята си за тотален контрол на всички нива на обществото, реално унищожава обществото, защото там се забранява сдружаването, забранява да унищожават естествените общности, контрола на държавата е въобще на монопола, зависимост кой е, нали, кой държи тоталната власт, защото в момента наблюдаваме едни процеси, в който имаме един тоталитаризъм, тип латиноамериканските хунти, където всъщност олигархията или някакви монополи, бизнес монополи държат властта, а не държавата. Така че, независимо какъв тип е тоталитарното управление, дали е на някой абсолютен монарх или е на Сталин или е на някаква олигархия, то води до едно и също нещо. В претенцията за тотален контрол над обществото, всъщност това тоталитарно общество разрушава естествените обществени структури и накрая всъщност няма общество. То деградира, самите човешки същества деградират и там нататък единствената съдба на такъв тип тоталитарна система е да се саморазпадне. Тоест съдбата на тиранията, както е описал Шекспир в Макбет, е да се самоунищожи. И това също е много вредно, особено в момента с тези технологии, които разполагаме, въобще на световен мащаб. И оттам се започва това идеализиране на естествено формиралите съобщности. Но това, което показва Джанет Деймън с реалният анализ на едни такива анархистични комуни, т.е. на племената, които реално погледнато живеят по идеалите на анархизма. Няма държава, всичко са хората помежду си го договарят, както се разберат така. Се оказва, че всъщност те имат не по-малко проблеми, отколкото в държавните цивилизации. Че човешката природа навсякъде се проявява по сходен начин. И че действително, нали, ако изчезнат естествените общности не е добре, обаче пък и да ги оставиш на самотек без някакъв вид по-голяма структура, която да решава въпроси, които не могат да бъдат решени на ниво племенни взаимоотношения, на ниво приятелски кръгове. Нещата стават мафия най-малкото, както в България, всъщност някакъв смисъл реално погледнато има някакви естествени общности, но за съжаление повечето са в областта на злоупотребите и организираната престъпност. И това също може да бъде толкова опасно, колкото и, нали, и да няма. Защото тогава пък няма общество и хората деградират. И от тук всъщност правим такива вече по-сложни, по-комплексни анализи за тези неща. Стигна до извода, че трябва да се върви някъде напред, не да гледаме модели, които са съществували, но да търсим някакъв нов тип въобще и мислене и експерименти трябва за взимане на решения, за някакъв по-адекватен на 21 век начин въобще на управление, на взаимодействие и комуникация между хората и между културите. Както казва големия философ на медиите Маршал Маклун, светът се превърна в глобално село с тези масови медии по целия свят, с интернет вече съвсем така. Глобални клубки се носят наляво надясно. Всеки може да достигне до всеки един определен момент. С информацията се разпространява свърх бързо. Въобще цялата културна ситуация на планетата се променила драстично, както и проблемите и големите рискове вече са за съвсем друго естество, къде са такива, каквито са били в зората на 20 век. Съвършено нов свят живеем. И тук има един голям проблем, че тези структури, които ние сме свикнали, като култура, като начин на мислене, като институции, като партийна система или като демокрация, всички са деводе. Те всъщност са неадекватни спрямо това, което се случва. Трябва да се прави наново по някакъв нов начин.
черпейки от други култури, от различни поколения, по отношение на въпросните естествени общности, тук бих взела на мисъл на Ноам Чомски да цитира, големите познавачи и активисти още от 67-68 година във всички комуни, социални протести и така нататък. Той иначе е лингвист, човек по професия, голям професор по лингвистика, американски. Но така практиката му, опита му се познава, може би един от най-големите познавачи на новите социални движения и той, наблюдавайки всичките, както се казва, имена и животи, накрая казва така за естествени должности. Естествени должности може да са красиви, може да са грозни, може да не са добри, може да са лоши, може да не са ефективни, може да са неефективни, може да са не са прагматични, може да действат много ирационално и резултатите от тяхната дейност всъщност да не са добри задължително. Ние не трябва да ги идеализираме, както идеологията прави. Това обаче, което те са, е, че са живи. И това всъщност им дава силата. Те като са живи, това означава, че те могат да се развиват, че могат да се подобряват, че могат да надграждат над себе си, че могат да предават опита си вече на следващите поколения. И това всъщност ги прави незаменими и изключително важна част, нали? Нещо, върху което може да се стъпи. Сега, значи, още нещо в тази връзка, което мисля, че не съм ви казал, е за идеята на Хана Арендт за баналността на злото, свързано с тоталитарните режими, ама не само с тях, но и изобщо с злото, където и да се появява. Значи, нейната основна теза, тя разсъждава върху един чисти офицер, който е подведен под съдебен процес в Израел голяма медийна сензация, нещо като такова публично линчуване, за да се осъди чудовищният характер на Хитлерова Германия, какви чудовища там са седяли и са пращали евреите в трудови лагери, където, нали, по решението на Гюнтер Хес се стига до Холокоста, т.е. до едно окултно масово жертвоприношение, с което Хес смята да бъде виден окултист и привърженик на немската езическа религия на Один и Тори, не знам какво си, че по този начин, като направи такова масово жертвоприношение, ще спечелят войната, защото са принесли жертва на боговете. Холокост е да остане, нали, по езическата. Самата дума е езическата Германия. Например, в Галските войни на Юлий Цезар, книгата му, заради която най-много за Цезар и за Галските войни и за Римската империя, тя е запазена. Там Цезар описва една ситуация в Тевтонската гора, която се намира в днешна Германия, където германите, древните германи, пленили цял римски легион и го принесли масово в жертва и го изяли. И там за първи път се среща думата Холокост. Това е немската дума за такова масово жертвоприношение. И там има едни зловещи истории, впрочем, покрай това с Хес. Нали, всякакви легенди се носят, че, нали, са правили ръкавици от костите на родителите или мая от костите им, което после всички бъдат като кляпка с човекояството го има на лицето. Но въпросът е обаче всъщност как се случват тези неща. И Цветан Тодоров в неговата книга за концлагерите, които те са и за съветските, и за германските, разсъждава, че всъщност това не е възможно без цялата система. Системата е такава, че тя дава на типа на поточната линия. Всеки изпълнява някаква задача по линията, за да се случи това накрая. И никой всъщност не носи цялата отговорност и няма поглед върху това, което се случва като цялост. Той получава някаква заповед. Този, който знае, нали, какво прави, всъщност е Гюнтер Хест, на него Хитлер е вдигнал ръце, какво ще ги прави тези евреи. Защото всъщност първоначалната идея е било да ги депортират Съединените щати. Нали, те ги вкарват в
гета, после в лагери. Основната идея е било да ги депортират извън рамките на Третия райх. Обаче се оказва, че никой не ги ще. От Съединените щати категорично отказват да ги приемат. Там пишат от ЦРУ, т.е. то няма още ЦРУ, там това е разузнавателната служба по това време. Че нали, докладите си, че Хитлер иска да създаде проблеми на американското общество, да ги доведе до икономически кризи, да не знам какво си, затова иска да им ги набутат тези евреи, а няма да ги вземат. И резултатът от тази работа е, че те евреи, поляци, комунисти и всякакви, които са вкарани по лагерите, няма какво да ги правят. Те създават проблеми вече. Третият райх изпада в криза, икономически не могат да се оправят въобще. Това са едни военнопленници, въобще пленници, които трябва да се хранят. И Хитлер вече не знае как да реши еврейския въпрос и казва на Гюнтер Хес, взимаш и решаваш еврейския въпрос, ти както го решиш така и това е решението, което той предприема за масово жертвоприношение. Обаче това решение го знае само той. И Гюнтер Хес е министър на войната, нали, на Третия райх. И той прави цялата система бюрократична, как точно да станат нещата. По принцип, нали, убиването на самите евреи си го правили други затворници, криминални. Тоест не го правил армията или някой германец. Така направи цялата система, че накрая на веригата криминалните всъщност убиват политическите, така да се каже. И реално погледнато никой не е знаел още взето какво се случва. Освен Хес. Значи някакви са дори директори на, или как се казва там, шефове на концлагери не са знаели точно какво става. Естествено, те се можели да разберат, но не са искали, точно поради цялата чудовищност на този акт. Имаше такива случаи, които Цветан Тодоров е описал, да речем един директор на концлагер, който като разбрал всъщност какво става в неговия концлагер, се самоубива. Един друг подобен отказва се, напуска си, нали, поста и отива на източния фронт, където също го убива. Нали, това пак някакъв вид самоубийство. Тоест, Цветан Тодоров разсъждава, че такова чудовищно, нали, масово чудовищно дело до такава степен ужасява обикновения човек. Че със съзнанието, че ти го правиш това нещо точно, то не би проработило, никой не би го направил. То работи благодарение на тази бюрократична система, където дава възможност хората да не осъзнават какво вършат и какво става и могат да си затворят очите и да не виждат това, което се случва накрая. Дали самите евреи не са искали да повярват, като някакви си избягали от концлагерите си им разправили какво се случва, те са казали ами глупости, то ще не се размине пак и така нататък. Навеждай си главата и подчинявай. Впрочем, евреите нямат нито едно вдигнато въстание в концлагер, въпреки че нали го убиват като овце, защото точно поради тази култура и тази психика, че не така като се снискаме, то ще мине булят. Докато примерно поляците имат един куп въстание, където са затворени поляци в концлагер. Но там по логиката е друга, така ще ни убият, за какво да умираме като скоро. Културните различия и националния характер, как се отразява. Значи аз смятам, че за тези неща трябва да се говори. Също и за нашата система на комунистическия тоталитаризъм, защото прекалено малко се знаят нещата, прекалено митологична на характер придобиват. И за мен тази книга на предела на Цветан Тодоров е един много голям принос, която аз самия разгрузих много неща, които просто всъщност не са били така, както ни представят само германците като някакви чудовища, които са се родили чудовища само защото са германци. И до сега германците имат такова ниско самочувствие по тази причина, защото целият свят им го налага това като образ за германците. Всъщност това са неща, които могат да се случат навсякъде. Защото просто самата система е така разработена, че да могат да се случат така. Интересното е също така, че въпросният Гюнтер Хес само веднъж стъпва в реален истински концлагер и като видял труповете му при Лушал и казал, аз не мога такива работи да гледам, на мен ми става лошо.
изобретателя на цялата система и отговорник. И в тази връзка се връща на този съдебен процес срещу Айхман. Айхман е един нацистски офицер, който отговаря за транспортирането на концлагеристите до концлагерите. И той се съди за престъпление срещу човечеството, представя се като някакъв звяр, като някакъв чудовище и така нататък и не знам какво си. Обаче всъщност съдебното разследване стига до едни такива, тъй като Хана Аренд е изпратена от Ню Йорк Таймс, не си спомням точно, кой беше някаква голяма медия американска, там като репортер да направи репортаж за процеса срещу Айхман. И там всъщност се оказват нещата, че се съдяли по един друг начин. Първо, самият Айхман, той твърди, че той е бил антисемит, това няма нищо против евреите, това просто той е бил офицер в войската, като заповеди получава и да едва прави. Той не знае какво ги правят по-нататък тия хора, неговата работа било да ги транспортира за едни камиони. Като обаче всъщност как той ги набира, каква е системата да ги намери и да ги закара в концлагерите, се оказва, че всъщност самата еврейска общност се занимава с това да собственото си население да събира и да го праща в концлагерите. Там разните елити, лефити и на и че той всъщност е работил само с евреи, за да може да закарва евреите в концлагерите. Това разкритие се оказа много нелицеприятно. И когато Хана Аренд го отбелязва в репортажа си, после има един спрати страхотни атаки срещу нея, изкарвате нацистка, предателка, влечуго, безчовечна и не знам какво си, защото просто казва истината, какво чува от протеклата процес. Но нейната основна теза е, че всъщност това, което е чудовищното при Айхман, не е това, че той е някакъв кръволог или човекоядец, или както представят някакъв зловещ диктатор, ами е това, че той отказва да мисли и отказва да прави собствени преценки. Тоест той просто получава една заповед и не мисли и прави каквото му каже. И тя казва, това всъщност е баналността на Бог е банално. На всеки може да му се случи, всеки може да го направи. Това не е някакъв запазена марка за един чудовище. Той е просто всеки един човек може да действа по същия начин. Защото всъщност, когато ти откажеш да мислиш със собственият си мозък и да преценяваш ситуацията и да кажеш, аз искам ли да се занимавам с тази работа или по-добре да отида на източния фронт, както този директор на концлагер. Ти просто се подчиняваш безропотно, не мислиш, не оценяваш и ти започваш да губиш човешките си характеристики, защото в крайна сметка от една страна човек е мислещо същество, от друга страна той ще да се чувстващо същество, трябва да прави такива етически и морални преценки. Той отново трябва да използва мозъка си и собствената си преценка за нещата. Трябва да сметне, например, да речеме етично ли се държи, красиво ли се държи. Тези хора, които тя ги наричат, че са представители на баналността на злото, са отказали да правят всякакви преценки. Да са цели. Вместо това те изпълняват нещо, което някой друг е преценил вместо тях. Това е нещо, което не само, че може да се случи на всеки, но ако доста често ни се и случва. Това е по отношение на баналността на злото, аз сега да минем работа на парапсихологията и такъв преглед, тъй като имаше такъв интерес от ваша страна към това. Значи тук колежките ми говориха за едни такива, аз всъщност още от ученик, от съвсем ранен тинейджър се интересувам от такива работи. Впрочем, и след това в началото на прехода излязаха такива институти, като на Кобрат Томов и парапсихологически и всякакви такива окултни вестници, феномени, не знам какво си имената. То си доста сериозно на времето съм чел такава литература. След това се занимавам това пък и от научна гледна точка, защото не знам дали знаете, дълго време се занимава с религии. С религии. Значи правя съм антропологически изследвания, точно такива с интервюта с разговори на хора, с вярващи хора. Това беше основната целева група, с която съм се занимавал и съм чел доста за всякакъв вид. Такива неща. Значи, сега първо това са така наречените феномени. Тук
тук един от големите проблеми, както и Томас Кун изтъква, е самият принцип на верификация на старата наука, която новата наука вече след квантовата физика го отхвърля. Това поради което тези явления, примерно като да вдигнем чашата във въздуха или да я накараме да ходи наляво или тясно и тя да падне някъде, или да ни се появи дух, или да речем почнат да се чупат прозорците в къщи. Всъщност причината, поради която ортодоксалната, така старата наука не ги отчита тези явления като явления, е принципът на повторяемост. Тоест един експеримент, за да се отчете нещо, че е физически или някакъв си закон научен, който науката да се занимава с него, според старата наука, нали, на Нютон и от 19 век, той трябва да се повтори всеки път, като го правиш. При парапсихологията, при тези неща, които нали, в момента се наричат на границата на науката, има и такива пари по европейски, поне от предишната стратегия Лисабонската на Европейския съюз, се даваха доста пари за изследвания на границата на науката за такива явления. Но всъщност, когато примерно викате в духове, се случват някакви странни неща, но никога не са едни и същи. Или рядко са едни и същи. Поради тази причина тези паранормални явления науката отказва да ги отчете като някаква закономерност. И въобще като факт, което е абсолютно факт, примерно да речем, че да се чупи прозореца, без да се вижда някаква видима причина за това и да казва, че не е факт. Това след като се е щупил, така не трябва да биде стъклата. Значи аз съм имал такова преживяване, лично. Нали, хората обикновено са ги даже трябва да ви кажа, че поне това по мои наблюдения, тъй като много трудно се взимат интервюта по отношение на вярата на хората в такива неща. Те трябва някакси много да се отпуснат, за да ви разкажат някакво тяхно преживяване. Много да си ги спечелил и вече да си минал на ракия, после да се вечерта и така става. Но всъщност хората дори са по-склонни да говорят за сексуалния си живот, отколкото за такива някакви неща, защото явно ги е страх, че ги помислят за ненормални, да ги ходят не знам, сигурно на такъв момент. Поне ние сме с едно атеистично възпитание, по което ни изглежда рационално, те е страх, че ще те помислят за безумен, не е за всеки да го подеш. Но на мен ми се е случвало следното преживяване. Тя бил за някъде на вашата възраст. Позната беше казарната тогава и тя на някакво остава за мобили се. Той не беше наркоман, защото да наркотици, някакви наркомани отиде с него. Трагедия беше голяма. Но това беше примерно 10 дни преди рождения му ден. После се събирахме в неговата къща, майка му ни покани, хората, които сме били близки, нещо като помням на самия му рожден ден. И точно по такъв начин, някакси, не знам как точно стана, прозореца се счупи без видима причина. Просто се счупи и се разпърчаха стъклата. Нали сега, може да намират по принцип, имайте предвид, че все пак стъкла се чупат, нали, това е поради едно стъкление на кристалите, особено при промяна на температурите, горещо, студено. Нали. Също така дървото пука, нали, не е за призраци, то пак е отмяната на температурата. Обаче пък интересното е и от гледна точка, дори да има някакви физически причини, че самото съвпадение точно в този момент да се чупи, защото е нещо интересно от гледна точка на съдбата на съвпадение. Дори да има някакво друго обяснение. Но всъщност много такива експерименти и наблюдения са описани за странни явления, като носещи се и падащи предмети, движещи се предмети. Аз лично съм участвал в такъв експеримент. Това път е във връзка с там има за водата съвсем различни теории, как че водата, че всъщност разума или чувствата, живота се намира в водата сама по себе си като вода. И че имаме връзка, нали, с всичко,
което е на водна основа, така или иначе, но съм участвал в един експеримент, в който наблюдавайки чаша с вода, тя започва да пулсира в ритъма на пулсът и без да я докосва. Или съсредоточавайки се, да речем, върху едно растение, то започва да натрепка клонките своята енергия. И сега, значи, това, че има някакви такива факти, по принцип те са описани. Описани са доста странни факти. Ние много малко знаем и за живота, и за себе си, и за човешки капацитет изобщо. Това, че науката не може да ги обясни, може би проблема е в науката. Тогава трябва да смени парадигмата, както каза Томас, метода, изходната позиция, с която ти си обясняваш света, след като не ти пасва, така че да можеш тази изходна позиция да обясниш факти. И сега новата наука може да ви даде няколко обяснения, които са интересни за такива работи, примерно. Какъв беше случая с... Какъв беше нашия случай, който искахте да демонстрирате с този господин, който има влияние на естеството на света? Ще я разкажете ли? Да разказвате ми ще ви покажете на телефона. Може ли да го пусна? Ми да. Какво става? Само да чуки си имат. Сега да не ги оплащате да носим дуе. Ами този е включен. Надявам се, не ми интересно. Не знам дали са ми интересно. Почва да снима. Почва да снима.